Изложба, отбелязваща поп-културното влияние на Майкъл Джексън, бе открита в Париж. Сред експонатите се открояват портрети на краля на поп-музиката от Анди Уорхол и Кийт Харинг, видеозапис на любителски хор, който изпълнява песните от хитовият албум Thriller. Майкъл Джексън на стената е показана за пръв път в Националната портретна галерия в Лондон, но сега гостува във френската столица с нови добавени експонати, като е поставен по-голям фокус върху хореографията на концертите и видеоклиповете. Интересното е, че художниците са погледнали от различни гледни точки към изкуството на Майкъл, в зависимост от тяхната възраст, раса, пол, социална среда. Те не гледат на него като на муза-вдъхновителка, а като на колега-артист, защото Майкъл прокара някои радикални идеи в музиката, танца, видеоклиповете. Работите, които направи в музикално отношение, пресякоха расови и естетически граници, бяха доста радикални. Изложбата в Лондон е привляква посетители, които не са от най-честия контингент в Националната портретна галерия. 34% от хората, разгледали експозицията, са били под 24 годишна възраст. 34% са били представители на етнически малцинства. Същата картина може да се получи и в Париж, надяват се организаторите. Един от любопитните експонати в изложбата е портрет на кон на крал Филип II, Майкъл Джексън, от афроамериканския художник Кехинде Уайли. На него певецът е изобразен като владетел, който носи броня и язди кон. Майкъл Джексън, наричан кралят на поп-музиката, почина на 50 години през 2009 година, вследствие на свръхдоза предписани му лекарства.